بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, наистина възхвалата е само за Аллах. Хваляваме, на Него се осланяме и уповаваме и Него молим за прошка. Когато Аллах субханаху ва та'аля напъти, Него и никой не може да го заблуди. А когато Аллах субханаху ва та'аля заблуди, Него никой не може да го напъти. Поздрав и салават по Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, най-превъзходния от творенията, последния пратеник, най-великото създание. Аллахума салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад. Събрали сме се тук в тази прекрасна нощ да чуем нещо за Аллах субханаху ва та'аля. И аз много се радвам, когато виждам толкова прекрасни лица, изпълнили джемия, дом от домовете на Аллах субханаху ва та'аля. Дошли тук само и единствено с цел да научат, да чуят нещо за Аллах субханаху ва та'аля, да чуят нещо за неговия пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, да се получат, да вземат някакво знание, да спечелят наградите на Аллах субханаху ва та'аля и да му правят ибадет. Преди да започнем с темата, която съм подготвил, няма как да не споменем и причината, поради която сме се събрали всички тук, а именно, че има голяма вероятност тази нощ да бъде нощта Кадър. Казва Аллах субханаху ва та'аля в Коран Керим: Бисмиллахир рахманир рахим, инна анзалнаху фи лейлатил Кадър. Наистина ние го ниспослахме. Ниспослахме какво? Ниспослахме Коран Керим в нощта Кадър. Или това е нощта на могъществото. Инна анзалнаху фи лейлатил Кадър. Наистина ниспослахме ние Коран Керим в нощта на могъществото. Вама адрака ма лейлатил Кадър. И откъде да знаеш ти, о Мухаммад, какво е нощта на могъществото? Лейлатул Кадри хайрун мин алфи шахр. Нощта Кадър е по-благодатна и по-добра и по-хайрлия от 1000 месеца. Тоест, ибадетът е извършен през тази нощ, уважаеми вярващи, при Аллах субханаху ва та'аля има стойност колкото за 1000 месеца. Или това се равнява на около 80 години. Значи за няколко часа, които са ни дадени след акшам намаз, след залеза на слънцето до изгрева на зората, до имсак, за няколко часа, за 6-7 часа, Аллах Таля ни е дал такава възможност ние да спечелим награда и награди колкото за ибадет 80 години. Таназзалул малаикату вар-руху фиха биизни. В тази вечер, в тази нощ слизат малаикетата на Аллах субханаху ва та'аля, вар-рух и духът Джибраил с позволението на Аллах. Малаикетата и Джибраил. Аллах субханаху ва та'аля откроява Джибраил алейхиссалам, споменава отделно от малаикетата заради голямото място и голямото положение, което това велико малаике има при Аллах субханаху ва та'аля. В хадис пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва: броят на малаикетата, които слизат в нощта Кадър на земята, са колкото броя на камъчетата по земята. Значи толкова малаикета слизат, колкото има камъчета на дунята, на земята. Може ли да си представим колко е броя на камъчета? Толкова малаикета слизат в тази прекрасна, в тази свещена
свещена нощ на земята. Танеззалу ал-малаикату вар-руху фиха биизни. Слизат малаикатата и духът Джибраил на земята в тази нощ. Саламун хия хатта матla'i al-фаджр. Тя е мир, тя е добро до като изгрее зората, т.е. до имсак. В тази нощ, който прави ибадет, който прави дуа, който прави зикр, както казахме, е по-добро от ибадет 80 години и това нещо продължава до сутринта, до имсак. Това е част от думите, които искам да кажа за нощта Кадър. Нека сега да споменем какво всички ние получаваме, когато сме се събрали в дом от домовете на Аллах Субханаху ва Та'аля, както всички ние сме го направили в този момент. Защото всеки един обича от човешката природа обича да разбере какво получава. Какво аджаба ще взема за това нещо, че съм дошъл тук. Наградите са огромни. Нека да чуем хадиса на пратилите саллаллаху алейхи ва саллям, в който казва: Ма иджтама'a қаумун фи бейтин мин буютиллах. Казва, няма нито един път, няма нито един случай, в който един народ, мюсюлмани вярващи, да са се събрали в джамия от джамиите на Аллах Субханаху ва Та'аля. Значи всеки път, когато вярващите се съберат в джамия от джамиите на Аллах Субханаху ва Та'аля, получават следните неща. И защо са се събрали? Ятлюна китаба Аллахи ва ятадарасунаху бейнахум. Да четат книгата на Аллах Субханаху ва Та'аля, да четат Коран Керим и да го учат, да го преподават помежду си. Значи, ако един народ се е събрал да чете книгата на Аллах и да говорят за Аллах, да разясняват аетите на Аллах Субханаху ва Та'аля, те печелят. Както ние всички сега сме тук и сме дошли да чуем нещо от книгата на Аллах Субханаху ва Та'аля. Казва пратеника Сасам, те печелят. Първото нещо, Аллах Субханаху ва Та'аля спуска своята милост, спуска своето спокойствие над вярващите. Янзилу алейхим ас-сакина. Аллах Та'аля спуска своето спокойствие над хората, които са в тази джамия и на това място. Тоест, ние всички в този момент трябва да чувстваме едно спокойствие и ако го чувстваме това спокойствие, то това е спокойствието на Аллах Субханаху ва Та'аля. И Аллах Субханаху ва Та'аля второто нещо, спуска на тях своята милост. Третото нещо е много интересно. И мелаикетата, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, ги обгръщат. Тоест в момента сега тук е пълно с мелаикета, макар ние да не ги виждаме. Мелаикетата на Аллах, които са най-чистите създания, които са създадени от Аллах Субханаху ва Та'аля да му служат и те не вършат грехове, са обгърнали това място със своите крила. И те допълнително внасят спокойствие в сърцата на вярващите и молят Аллах Субханаху ва Та'аля да опрости всеки един от тук присъстващите. И чуйте последното нещо, което е нещо велико. وَيَذْكُرُهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ. И Аллах Субханаху ва Та'аля споменава тези, които са отишли да чуят нещо за Аллах или да четат неговата книга. В някои от джамиите Аллах Субханаху ва Та'аля споменава тези хора при онези, които са при него. Кои са при Аллах Субханаху ва Та'аля? Както преди малко имаше въпрос от имама зададен да изброим някои от големите мелаикета. Големите мелаикета са именно при Аллах Субханаху ва Та'аля, като Джибраил, като Микаил, като Исрафил, като Малакул Маут, мелаикета на смъртта. И също така някои от душите на пратениците, алейхиму салату ва салам, са при Аллах Субханаху ва Та'аля. Та Всевишният Аллах се гордее с хора, които са дошли да чуят нещо за Аллах и споменава това нещо при онези, които са при него. Има още много неща, които бих искал да кажа, но нека да преминем към темата, която съм избрал тази вечер и която се надявам да породи у вас интерес, да ви бъде интересно и да научим нещо ново, което до сега може би да не сме го чували. Темата, която съм избрал, е тема, която вълнува всички хора. Тоест, от природата на човек е да се вълнуваме и да искаме да научим за нещо, което ще се случи в бъдещето, което още не е станало. Всички имаме такава слабост. И именно съм избрал една от темите, тема да бъде един от признаците, от кайметските признаци
големите кайметски признаци, а това е именно Деджал. Ще научим кой е Деджал, кога ще се появи, къде ще се появи, какви са неговите качества, как изглежда той, какво ще има с него, как да се предпазим от него и така нататък. Но първо нека да чуем и нека да научим какво казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям в един хадис. Разказва се хадиса от Омар радиаллаху ан, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и неговите сахабета, неговите сподвижници бяха седнали в джамията на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Казва сахабето, който предава хадиса, когато казва при нас влезна един човек с чисто бели дрехи, с чисто черна коса и черна брада и по него не личеше, нямаше следи от път. Та този човек влезна при нас и се отправи директно към Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, като седна пред него, опря своите колене в неговите колене и сложи своите длани на бедрата на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И му каза: я Мухаммад, о Мухаммад, каза, всички ние се очудихме, защото как може един човек да се обръща към пратеника на Аллах с о Мухаммад? Това е забранено за мюсюлмани. Ние трябва да се обръщаме към нашия пратеник с я Расул Аллах или я Хабиб Аллах, о пратенико на Аллах. А казва, този човек каза о Мухаммад. Това беше първото нещо, което ни озадачи и което ни очуди. И му зададе няколко въпроса. Първият въпрос беше: ахбирни ан ислам. Разкажи ми, извести ме за ислам. Аллаху алейхи ва саллям му обясни за ислам. Този хадис е известен, всички вие сте го чували, но искам да наблегнем на една част от него, няма да правя разяснение на целия хадис. После го попита и след като Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям отговори на този хадис, казва, ние се очудихме за втори път, защото този човек каза садекта е Мухаммад. Каза истината о Мухаммад. И каза, ние си помислихме, чуден е този човек. Първо опита Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, после потвърждава неговия отговор. Казва, да, така е. Това, което го каза, е така. Опита го втори въпрос. Ахбирни анил иман. Извести ме за вярата. И Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям избори основите на вярата. Този човек отново каза садекта я Мухаммад. Каза истината о Мухаммад. Третият въпрос. Извести ме за ихсан. Какво е ихсан? И Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям отговори по същия начин. Да, обаче този човек зададе един велик въпрос. Въпрос, който е бил задаван на всички пратеници преди Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Въпрос, който е вълнувал всички хора от появата на Адем алейхи салям до Каймет. И попита пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: ахбирни ан ис-саа. Кажи ми кога ще стане Каймет. Кажи ми кога ще дойде часът, кога ще свърши всичко. Пратеника саллаллаху алейхи ва саллям не отговори по-различно, отколкото бяха отговорили пейгамберите преди него, пратениците преди него. Той каза: мал мас'улу анха би'алам мин ас-саили. Казва, питаният за часа, питаният за Каймет не знае повече от питащия. И това не е чудно. Да, наистина Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям не знаеше кога ще стане Каймет. Защо? Аллах Та'аля казва в Коран Карим, в края на сура Нази'ат: яс'алунака ан ис-са'ати айяна мурсаха. И те питат за часа, питат за Каймет, о Мухаммад, кога ще стане. Фима анта мин зикраха. Ти нямаш никакво знание по този въпрос. Иля раббика мунтахаха. При Аллах субханаху ва та'аля знанието за часа, знанието за Каймет. Фима анта мин зикраха. Нямаш ти знание по този въпрос. Иннама анта мунзиру мен яхшаха. Твоята работа, о Мухаммад, ти си за да предупредиш хората. Ти си за да предупредиш хората за часа, да им кажеш да се готвят за часа. Яума яроунаха. В деня, в който ще видят часа, в деня, в който ще стане Каймет, те сякаш няма да са престояли на дунята все едно утро или една вечер, т.е. ден или част от деня. Когато стане Каймет, хората ще кажат: много бързо стана. Ние много малко бяхме на земята. Все едно са били на дунята ден или част от деня.
големи кайметски признак, един от големите кайметски признаци, който е Деджал. Нека чуем внимателно този хадис и да вникнем в думите на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям и да разберем неговото величие. В хадис, предаден от Абу Хурейра ради Аллаху анху, изкаран в сборника на имам Муслим, който е достоверен хадис, сахих, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: три неща, когато се появят, няма да отползва вярата на човек, ако не е бил повярвал, ако не е вярвал преди да се случат тези неща и ако не е вършил със своята вяра добро. Първото нещо е Тулу шемс мин магрибиха, изгряването на слънцето от запад. Второто нещо е Даджал и третото нещо е Даббатул ард. Какво ни казва Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям? Когато едно от тези три неща, изгряването на слънцето от запад, или Даджал, или Даббатул ард, се появят на този свят, излезнат, няма вече да има полза, ако човек повярва. Защо? Защото в друг хадис пратеник ССМ казва, когато се появи, когато изгрее слънцето от запад, всички хора ще повярват в куп. Да, обаче не. Няма да има полза от тази вяра тогава. Защо? Защото вече е ясно. Край. Вече е ясно, че каймет наближава. Това са големи неща, които ги пише отдавна. Обаче Аллах субханаху ва та'аля иска от нас. Каква е целта на вяра? Да, икраха фид дин. Няма принуждение в религията на Аллах субханаху ва та'аля. Аллах субханаху ва та'аля е дал на нас хората свободна воля, да избираме и да решаваме. Именно когато човек е избрал със собствена воля и е решил да прави ибадет на Аллах субханаху ва та'аля, това има стойност при Аллах субханаху ва та'аля. В сура Бакара в началото показва Аллах субханаху ва та'аля: Алиф лам мим, залика алкитабу ла райба фиhi худан лилмуттақин. Алиф лам мим, това е книга, в която няма съмнение. Напътствие за вярващите. Аллазина ю'минуна бил гайб, които вярват в неведомото. Тоест, които вярват в това, което още не е дошло, още не сме го видяли. Каква е ползата, когато видим това нещо да дойде? Тогава всички хора ще повярват. Както фараонът, когато се ополчваше на Муса алейхи салам и тормозеше и налагаше гнев върху рода на Израил, когато вече Аллах субханаху ва та'аля го удави, когато неговата душа дойде до шията, той каза: повярвах в Господара, повярвах в Аллаха, в който вярват синовете на Израил. Аллах та'аля казва: ал-ан, сега ли повярват? Тогава вече не се приема вяра. По същия начин, когато едно от тези три неща се появи, ако някой неверник, не мюсюлманин, поиска да приеме исляма и го приеме, то неговия ислям няма да бъде прият. Мюсюлманин човек, който си кланя намаз и си кланя суннетите и си чете Коран, обаче мюсюлманин, който има грехове, малки грехове, не големи грехове, обаче не е направил тълбе, не се е покаял пред Аллах субханаху ва та'аля, когато излезнат един от тези три признака, неговото тълбе няма да бъде прието от Аллах. Или, ако човек е кланял само фарзовете, без да е кланял суннетите, или не е кланял на филе намаз, и когато се появят тези признаци, той от страх започне да се кланя суннетите и на филетата, няма да му са приети от Аллах. Ще му бъде прието само това, което е вършил, преди да излезнат тези признаци. Ако не е чел Коран преди това и след като се появят тези признаци, неговия Коран няма да се приема от Аллах субханаху. Защо? Защото вече каймет е близо. Защото вече каймет е дошъл. И ако ти не си го правил това нещо, когато е имало време, когато си бил здрав, когато тези неща още не са дошли, обаче ти ги е казал Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, вече няма да има стойност в тези работи, тези неща. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям в хадис. Предава се хадиса от Муаз ибн Джабел, че пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва: Имрану Бейтул Мақдис хараб Ясриб. Тоест, застрояването на Бейтул Мақдис, на Месджид ал-Акса, нейният разцвет ще бъде разрухата на Медина. Тоест, Медина ще се разруши. Вахарабу Ясриб хуруджул Малхама. И разрухата на Медина ще бъде появата на голямата война. И появата на голямата война ще бъде превземането на Константинопол или днешния Истанбул. А превземането на Константинопол ще бъде появата на Даджал. Още един велик хадис, на който трябва да се спрем за кратко. Значи, пратеника саллаллаху алейхи ва саллям ни известява и ни казва, че Месджид ал-Акса ще бъде освободена и че тя ще разцъфти, ще бъде застроена
и ще има много хора, ще има много сгради и ще цъфти Мехдил Акса или Палестина. Обаче паралелно на това нещо, казва, ще се разруши Медина. Харабо есте. Медина ще бъде разрушена. Тоест няма да има хора в нея. Което не означава, че Медина напълно ще бъде разрушена, че една част от нея ще бъде разрушена и че хората ще изоставят живота в Медина. После казва пратник съвсем, когато се разруши Медина, ще се състои голямата война, голямата битка между мюсюлманите. Първо ще бъде между мюсюлманите и християните заедно срещу враг. Адувун мин вараихим, казва пратник съвсем. Враг, който ще бъде зад тях. Кой е зад тях? Тоест от изток. Враг, който ще дойде от изток и мюсюлманите и християните ще бъдат заедно в тази битка. След като приключи тази битка и те победят, ще се състои последна битка между мюсюлманите и християните, в което мюсюлманите с позволението на Аллах Таала ще победят и след малко ще разберем малко повече подробности за тази битка. След като се състои тази битка, мюсюлманите ще освободят Истанбул или Константинопол, т.е. днешния Истанбул, което се разбира от хадиса на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, че Истанбул отново ще бъде превзета от кръстоносците. За втори път. И мюсюлманите ще освобождават. И когато освободят Истанбул, вече ще се появи Деджал. Това са признаци преди появата на Деджал. Вървим едно по едно. От кайметските признаци, които са и малки, пример за малки кайметски признаци е връзката на един човек с неговия приятел. Тоест ти да уважаваш твоя приятел повече, отколкото баща ти. Уважава в днешно време е много разпространено. Човек уважава и се държи добре към неговия приятел, обаче когато отиде при баща си, при бабайка му, той се държи с него, все едно му е враг. Тоест не го уважава. Друг от малките кайметски признаци е човек да се държи добре с твоята съпруга, с своята жена, обаче да се държи лошо с майка си. Както е разпространено много в днешно време. Съпругите настройват мъжете си и за голямо съжаление те се държат зле, отнасят се зле и лошо към своите майки, която майката е най-превъзходната жена и трябва да се държим към нея по най-добрия начин. Това са примери за малките признаци. Един ден пратеника саллаллаху алейхи ва саллям излезе от джамията и чу сахабетата да говорят и ги попита за какво си говорите, а те му отвърнаха. Говорим си за Даджал и Расулаллах. И тогава пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва: чуйте внимателно този хадис. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: когато сградите или когато постройките в Мекка се изравнят с планините, знайте, че това нещо е толкова близо до вас, че вие сте влезли в неговата сянка. Тоест, когато идва нещо и ти влизаш под неговата сянка, колко е близо? Казва, когато сградите в Мекка се изравнят с планините, знайте, фa'lam anna al-amra qad adalla. Знай, че ти си стигнал толкова близо, че си влезнал под неговата сянка. Тоест, остава още малко преди да излезе Деджал. От кайметските признаци има малки и големи признаци. Както споменахме преди малко, от малките признаци тези двата признака. Тоест, не е задължително всички хора да ги видят тези малки признаци. Някои от малките признаци, които може да споменем, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, пребройте 7 неща преди каймет. Първото нещо е моето раждане. Второто нещо е да стана пратеник. Другото нещо, казва пратеник саллаллаху, е моята смърт. Тоест всички тези работи са се случили и те са от малките признаци. Ние не сме били там, ние не сме видели това нещо. Затова се нарича именно малки признаци. Обаче големите признаци, които са 10 на брой, всяко едно от тях, когато се случи, всеки един човек по света ще ги види. Пример за това е слизането на Иса алейхи салам. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: ще слезне Иса алейхи салам в източен Дамаск на бялото минере, сложил своите ръце, своите две длани върху крилата на две мелайкета и ще слезне на това минере. Това малък или голям признак? Голям признак. Всички хора ще го видят това нещо. Това не е нещо малко, което се случва всеки ден. Когато Деджал се появи, няма да остане сянка, под
която хората да се приютят. Когато Даджал се появи, той ще се появи, когато хората са небрежни към своята религия. Фи хифети минадин, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Когато хората са занемарили ислама, занемарили са религията, не искат да се научат. Нямат знание нито в таухид, в акида, нямат знание нито в фикъх, нямат знание нито в хадис. Абсолютно невежество ще цари тогава, когато се появи Даджал. И даже хората няма да знаят как изглежда, какви са неговите признаци, за да могат да се пазят. Едно от признаците преди неговата поява е, че ще се изостави споменаването му на мимберите. Тоест имамите, ходжите няма да говорят за него, няма да предупреждават хората. И когато се изостави споменаването на мимберите по лекции и така нататък, никой няма да говори за него, тогава той ще се появи. Един ден пратеника саллаллаху алейхи ва саллям излезе от джамията си и чу сахабетата да говорят. И той ги попита, за какво си говорите? Те му отговориха: я Расулаллах, говорим за Даджал. Сахабетата казва: я Расулаллах, ти толкова много ни говори на нас за Даджал, че ние си помислихме, че той е дошъл в Медина. Ние си помислихме, че той е в началото на Медина при палмите, фи атрафи нахл. В покрайнините на Медина, че е дошъл в палмите и се страхуваме, я Расулаллах. Пратеника като че ли казваха на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям: я Расулаллах, ти прекалено много ни говори на нас за него. Вижте тук, пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, до тези думи се разбира колко много е говорил на сахабетата за Даджал. А в днешно време какво може да кажем? Ако някога чуем нещо малко, което влизаме в признака преди неговата поява. И продължава пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: агайра Даджал ахвафани алейкум. Нима има нещо по-голямо или по-страшно от Даджал, което ме кара да се страхувам за вас? И това нещо повтаря 3 пъти. Нима има нещо по-страшно от Даджал, което да ме кара да се страхувам за вас? И яхруджу ана фикум. Ако той се появи, ако той излезне и аз съм сред вас, аз съм още жив. Фа ана хаджиджу удуна. Той е моя отговорност. Аз ще се занимавам с него. Я сахаба, я муминун, о вярващи, аз ще се занимавам с него. Това не е ваша грижа. Обаче, ва и яхруджу ва ласту фикум. Обаче, ако той се появи и аз не съм сред вас, куллю нафсин заикатул маут. Всяка една душа ще вкуси от смъртта. Всеки един човек ще умре. Ако той се появи и аз не съм сред вас, фамруун хаджиджу нафси. Всеки човек е отговорник за себе си, за своята душа. Всеки да се оправя самичък, всеки да се спасява поединично. Затова Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям им каза: затова толкова много ви говорях за него. Затова толкова много го споменавам, защото това е нещо голямо. Това не е нещо дребно, което хората да го подценяват. Даджал е човек от потеклото на Адем алейхи салям. Тоест, той е човек, той е мъж. Той не е извънземен, той не е джин, не е мелайка. Той е човек от синовете на Адем алейхи салям. Обаче на този човек Аллах субханаху ва та'аля му дава много способности, с които да изпитва хората. Той ще притежава, Аллах та'аля ще му даде от магията, от фокусите, такива неща, с които невежните хора ще го последват и ще бъдат заблудени. Какво ще твърди Даджал? Даджал ще твърди и ще казва, че той е Аллах. Ще казва: ана раббул аламин. Ще казва: аз съм господаря на световете, аз съм Аллах. Повярвайте в това. И след малко ще разберем какви неща Аллах та'аля ще му даде, за да изпита хората. Да изпита хората, всеки един отделно. На този човек, Даджал, между очите му, на челото му пише 3 букви на арабски. Кафа-ра. Кафир. Неверни. Като всеки един вярващ, забележете, вярващ човек, ще може да ги прочете, независимо дали знае арабски или не. Независимо дали може да чете и пише или не. Аллах субханаху ва та'аля в този момент, когато настъпи, когато дойде този кайметски признак и това изпитание, Аллах субханаху ва та'аля ще даде на всеки вярващ да прочете тези думи. Кафа-ра. Когато ти видиш кафа-ра, знаеш. Ти си го чул. Ти си чул за него и веднага ти ще го разбере, че
той е Даджал и е неверник и не е Аллах Субханаху ва Та'аля. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям един път, когато неговите сподвижници отново говоряха за Даджал и той им казва: чуйте ме много добре, ще ви кажа нещо, което нито един пратеник, нито един пейгамберин преди мен не го е казвал. Защото всеки един пейгамберин е бил питан. Адем алейхи салам, Нух алейхи салам. Били са питани и са предупреждавали за Даджал. Обаче пратеник сега ми казва: аз ще ви кажа нещо, което нито един от тях не го е казал. Наистина Даджал е едно с едно око, а нашият Господар Аллах Субханаху ва Та'аля не е едно. Даджал, когато се появи, ще бъде с едно око. Едно око. В началото му ще пише кафара, кафир. Ще бъде много голям, с голямо тяло, едър, с рошеви коси, бял, белокож, с криви крака, кривокраки. Запомнихме ли някои техники, или да го повторим? Когато Даджал се появи, ще бъде с голямо тяло, висок едър, снажен. На неговото чело ще пише кафара, кафир. Ще бъде с рошева коса, къдрава, не срезана. Ще бъде белокож и ще бъде кривокрак. Отдолу краката му ще бъдат изкривени. Този човек ще твърди, че Аллах Субханаху. Аузу билlah. Да се върнем на битката, която споменахме, че ще се случи. Значи тези неща ние ги говорим преди да се е появил Даджал. Значи оставим много малко време, ще се опитам да избързвам, защото това е доста огромна тема и вярвам важна и интересна за всички нас. Преди да се появи Даджал, ще се случат някои неща на този свят, които няма да са се случвали преди това. Ще се състои битка между мюсюлманите и християните заедно срещу общ враг, който ще ги нападне от изток. След като те победят този враг, един от римската, в хадиса се казва Рум или римляни, един от тази империя ще вдигне кръст. Ще вдигне кръста и ще каже: Валеба Салим, победи кръста, победи кръст. Един от мюсюлманите ще се ядоса, ще се отправи към него, ще му вземе кръста и ще го щупи на две и ще каже: лъжец. Напротив, победи Аллах. Аллах е този, който победи. Тези ще се съберат и ще убият този вярващ. После група от вярващите ще нападнат група от другите и ще стане проблем между тях. След като техните командири или техните командващи кажат: нали, предайте ни тези хора, които убиха, които направиха този проблем, вярващите ще отрекат и ще се разберат за една последна битка между християните и мюсюлманите, която ще стане преди Каймек. В хадис пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва, че те ще дойдат от север, т.е. от Европа, и ще се настанят в северна Сирия или Южна Турция. И те ще бъдат под 80 знамена. Под 80 знамена може да се разбере, че те ще бъдат 80 държави или 80 войски и така нататък. В този ден, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, ще излезне войска от Медина. Медина на арабски значи град, обаче в хадиса се има предвид от Дамаск, от Сирия. В този ден ще излезне войска. И казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: хум хияу ахлил ард. Те ще бъдат най-добрите хора по това време, които ще са останали живи на земята. Тази войска ще се отправи на север, за да може да ги посрещне и да не им позволи да нападнат мюсюлманите. Обаче в пътя, който го вървят на север, една трета от тази войска ще се откаже. И казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: на тази една трета Аллах Субханаху ва Та'аля никога няма да им прости греха, който са го извършили. Друга една трета, която остава, ще бъде убита или те ще станат шехиди. И пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва: те ще бъдат най-добрите шехиди, които са падали някъде. И на останалата една трета от тази войска Аллах Субханаху ва Та'аля ще даде победа, с която те ще победят и ще се отправят, нали, на север и ще освободят Константинопол наново. И след като го освободят, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, след битката те ще бъдат или те ще са закачили своите мечове на маслиновите дръвчета. Още едно нещо, което е интересно в този хадис. Разбира се, че тогава, говорим за бъдеще, уважаеми брати и сестри, че тогава тази битка ще се води с мечове.
ще са закачили своите мечове на дръвчетата и ще разпределят своята плячка, когато шейтана ще се провикне, че Деджал се е появил в техните домове и те ще се върнат в Дамаск и тогава той ще се появи. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, че той ще се появи, той Деджал ще се появи на границата между Ирак и Шам. Шам е днешна Сирия и Йордания. Значи източната граница. Сирия и Йордания с границата с Ирак. Дали ще се появи на границата с Сирия и Ирак или с Йордания и Ирак, Аллах знае най-добре. Когато този човек се появи на дунята, неговият престой, който ще престои на земята е 40 дена. Да, обаче тези 40 дена няма да са обикновени дни. Казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, първият ден, когато Деджал се появи, неговият престой, един ден ще бъде колкото една година. Тоест, когато слънцето изгрее, няма да залезе една година. 365 дена слънцето ще пече. Представете си тази гледка. Слънцето изгрява. Минава една седмица, минава един месец, слънцето още се стои на мястото, където е изгряло. Минава 2, 3, минава 6 месеца, докато слънцето дойде на средата. Минават още месеци, докато дойде на Икиндия. Докато дойде да залезе, минават 12 месеца. И тогава, уважаеми вярващи, сахабетата, знаете ли какъв въпрос задаваме на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям? Ако всеки един от нас се постави на тяхно място, че се намира в момента пред пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, какъв въпрос би задал на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям? Те не питаха какво ще е слънцето, какъв ще е цветът на слънцето и така нататък. Те питаха въпрос, който ги интересува тях. Най-важният въпрос. Я Рабби, я Расулаллах, как ще се кланяме ние в този ден? Как ще си правим намаза? За жалост, за голяма жалост, много голяма част от днешните вярващи са небрежни към намаза. Не кланят. Основните намази, които Аллах субханаху ва та'аля им е заповедал да ги кланят, когато са здрави, когато имат време. А те сахабетата говореха, питаха за нещо, което ще стане преди каймен. Я Расулаллах, как да се кланяме ние тогава? Когато слънцето изгрее и една година не залезе, дали да се кланяме сабах и после да чакаме 6 месеца да се кланяме евен и после още месеци да се кланяме Икиндия. Втория ден, който ще предстои Деджал на земята, на дунята, ще бъде колкото месец. Тоест слънцето ще изгрее и няма да залязва един месец. Третия ден ще бъде колкото седмица, дълъг колкото седмица, а останалите 37 дена от неговия престой на дунята ще бъде колкото нормални човешки дни. Имаме ли се? Това нещо Аллах субханаху ва та'аля ще го даде на него, за да може, защото каза пратеник Сасем, той ще мине във всяко едно сърце, във всеки един град, където има хора, той ще мине да ги изпита. Във всяка една махала. Той включително ще дойде тук в Мадан. Той ще дойде във всяко едно село около Мадан, където има хора. Затова говорим това нещо, скъпи брат, за да може да знаем. Защото ние не знаем неведомото, не знаем кога Аллах субханаху ва та'аля е отредил това да стане. Обаче, когато това нещо стане, той знайте, че ще мине през всяко едно място, където има хора и ще ги изпита. Ще мине и през тук, ще мине през всяко едно село и всеки един град, било то малък или голям. Той ще има, Аллах та'аля ще му даде изключителни възможности, с които да изпитва хората. Казва се в хадис, че пратеник саллаллаху алейхи ва саллям е казал, че той ще мине през една мъртва земя, пустиня, и ще каже на земята, той ще й каже: Ахриджи кумузеки, изкарай своите богатства, своите съкровища. И земята ще изхвърли и ще изкара своите богатства от злато, от сребро, от диаманти и така нататък. И това нещо ще го следва като ято пчели. Ще върви зад него, като пчели. Тук разбираме колко ще бъде силно неговото изпитание. В друг хадис пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва, че ще отиде при един араби на арабски. Или араби се казва на човек, който живее в пустинята, или селянин, ако може така да се изразим, обаче не като нашите селяни, тукашните, които са образовани, а араби е човек, който живее в пустинята, който нито е учил, нито знае да чете, нито да пише, абсолютно невеж човек.
и ще отиде при него и ще му каже: повярвай в мен, аз съм Аллах. Този човек ще каже: нали, с какво ти си? Покажи ми нещо. Този човек ще каже: ако аз съживея майка ти и баща ти, твоята майка и твоя баща, ти ще повярваш ли, че аз съм Аллах? Този арабин ще каже: да. И Аллах Субхану ва Та'аля ще му даде два шейтанина или два джина, които ще приемат образа или лика на неговите родители. И този човек ще види как те излизат от гроба и отиват при него и му казват: о, синко, повярвай в него, защото той е Аллах. Изпитание или не е изпитание? Колко от хората, които не са чували това нещо, ако се случи, питам ви заради Аллах, ако се случи на някой от нас, Аллах да пази, това ще бъде голямо изпитание. Няма да може да се спаси от него, освен човек, който ги знае тия работи, който ги е чувал. А тях ги има споменати в хадис на Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Преди да се появи този Даджал, на земята ще настане страшна суша. Аллах Субханаху ва Та'аля 3 години ще има страшна суша и глад. Аллах Субханаху ва Та'аля ще заповяда на земята и ще заповяда на небето да прибере или да не дава от своите богатства 1/3. Във втората година 2/3. В третата година напълно. Тоест, ако от една градина човек изкарва един камион картофи, примерно, в първата година 1/3 от това нещо, което го изкарва, няма да го има. Втората година половината няма да го има. А третата година напълно нищо няма да има. И небето няма да вали. Аллах Та'аля няма да спуска дъжд на земята. И тогава, каза пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, няма да остане сенчица, от която хората да живеят. Тогава сахабетата очудени попитаха: я Расулаллах, как ние ще живеем? Как хората ще живеят тогава по това време? Те ще умрат от глад. А пратеника саллаллаху алейхи ва саллям каза: на вярващия, човекът, който вярва по това време, Аллах Субханаху ва Та'аля ще му даде, когато той казва Субханаллах, когато той казва Алхамдулилlah, Аллаху Акбар, Астагфируллах, Аллах Та'аля ще го прави той да бъде сит, той да бъде наяден. Тогава това ще бъде храната за хората, които са вярващи, и ще бъде трудно да се оцеляват. Има още малко от тази лекция, която бих искал да завърша, но с позволението на Аллах Субханаху ва Та'аля, понеже времето ни притиска, ще спра до тук. И преди да завърша, искам само още едно напомнене, ако ми позволи мама. Още едно напомнене за това, защото сега след малко ще започнем нощния намаз, да се хванем нощен намаз. И казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, понеже ние се намираме в последната третина от нощта, казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям: янзилу Раббуна Субханаху ва Та'аля, нашият Господар Аллах Субханаху ва Та'аля слиза на земното небе всяка последна третина от нощта и казва: ние в момента се намираме. Аллах Субханаху ва Та'аля от над 7 небеса от своя трон слиза на земното небе всяка вечер и казва: хал мин саилин фа'утия лах, има ли някой, който да иска нещо от мене и аз да му го дам? Има ли някой, който да прави истигфар, да се покая и аз да му простя? Има ли някой, който да прави теубе, да иска аз да му простя от големите грехове и аз да го направя? И така това нещо продължава до зората, до имсак. Така че всички ние, уважаеми вярващи, сме в този момент, в последната третина от нощта. След малко ще започнем нощния намаз и казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям в друг хадис: арабът, мюсюлманин, се намира най-близко до Аллах тогава, когато е на съжде. Нощният намаз се различава с това, че ние се кланем много дълго, стоим много дълго на съжде и много дълго на руку. И когато ние отидем на съжде,